Първите последици при употребата на наркотици, това е нарушен функционал на вътрешни органи. Всички. Първият орган, който поема удара, това е черният дроб. Той започва да функционира зле. В белите дробове започва да се развиват инфекции, след което се удря сърцето, което може да доведе до инфаркти и в резултат на това много бързо разпространение на рак, защото вътрешни органи не само, че не работят, те започват да се разрушават. Енцефалопатия. Това е дегенерация на главния мозък, който спира да функционира нормално. Пареза. Намалена чувствителност на крайници и определени области на тялото. Да видим как наркотици влияят върху нервната система. Нарушено когнитивно мислене, тревожни мисли, склонност към постоянно депресивно състояние, склонност към самоубийство. Човек получава халюцинации, при това не е под въздействие на наркотични вещества, а дори когато не ги приема. Усеща гласове, гони го параноя. Психичните процеси, проблеми с вниманието, проблеми с концентрацията, проблеми с паметта. Човек не може да си спомни какво се е случило преди 15 или 30 минути. Човек не може да се изразява нормално, защото забравя думите. Ако говорим за личността, пълно разпадане на личността. Човек просто деградира. Той няма воля. Има чувство за малоценност. Започва да агресира, да краде, да лъже. Инфекциозни заболявания, ХИВ-инфекцията и хепатитът са често срещнати сред наркозависими хора. Репродуктивната система. Аменорея, спиране на цикъла при жените, безплодност, импотентност и раждане на непълноценни деца.